Връх Исполин пише. Добре, Връх Исполин, тук ли къде сме сега? Това ли е Връх Исполин тук? Връх Исполин, 1523. Да. 23 или 25? Ето го малки Исполин. 23. 23 цяло и... А малки 20. 3 метра, 3 метра по-малко. Връх Шипка. Връх Шипка, Е, натам. 29. Това са посоките. Да. А ние сме тук. Ето тук. Връх Бузлуджа. Колко е Бузлуджа? 1400. 1440. Сигурен аз бех, че без 5 ще избера повече. Значи, връх Исполин 1523 метра, а връх Шипка по-нисък 1329. Връх Бузлуджа пак по-нисък 1440, връх Жълти бряг. Там са двухилядниците. Връх Струша. Там са двухилядниците. Панорамен кръг разположен на правенеца на Шипченска Стара планина, връх Исполин. Кой ще ги снима, бе, мамо? Панорамен пик. Кой? Село Ясено, Север. Географски център на България. Къде сме ние сега? Ето тук сме. Връх Исполин 1523 метра висок. Това е средата на цяла България. Да. Ние сме в средата сега. В средата на цяла България. Сега нас и гледа. Този връх високия, кой ще ни созре? Ако би бегали. Да мрем по-добре. Панорамен кръг разположен на правенеца на Шипченска Стара Кой познаеш ли Шипка? Знам го до някъде. Опълченците на Шипка. Знам го. Какво знаеш? О, Шипка, 3 деня младите дружини как прохода бранят. Горския долини трябва малко нататък. не е благодарен на Бога ревът, пристъпи ужасни, 12 път гъсти орди лазят по урвата дива и тела я стелят и кръв я залива. Буря подир буря, рояк след рояк, Сюлейман безумни сочи върха пак и вика: търчете там са раите, йорите тръгва с викове сърдити, и Аллах грамовно въздуха разпра, върха отговори с други вик: ура! И с нов дъжд, куршуми, камъни и дърве, дружините наши оприскани с кърви, пушкат и отблъсват без сигнал, без реч, всякой гледа само да бъде напред и кърти геройски на смърт да изложи, и един враг повече мътно да положи. По скалата егнат турците реват, насми налитат и падат и мрът. И от тук го знам. До тук ли? Накрая завършваше: и още миг ще падне заветния хълм, изведнъж Радецки пристигна с гръм, и днес и ост Балкана, щом буря захваща, спомня този ден бурен шуми и препраща, славата му дивна като някой ек, от урва на урва и от век на век. Браво, беби! Поклон! Поклон! Пропуснах доста. Нищо, сега не може всичко да се знае. Дай да заснемем географския център на България. Може ли ръчички да махнеш, Вани? Ох, извинявай, настъпвате. Географски център на България. Да. Географски център на България. Не е тук, не е тук. Географският център. Къде е? Долу на поляните. Просто пише географски център, че е натам, че сравнително близо то. Хижа Лозана, 1240 метра над морска височина. Точно така. Може. Хайде. 1240 метра може да. Връх Триглав, 2276 метра. Връх Мазалат, 2197 метра. Колко е Мазалат? Връх Мазалат над 2000, 2197. Връх Триглав, връх Мазалат, връх Малък Исполин 1520, връх Исполин 1523. Виж как се получава. Като застанеш така и ти сочи на къде е върха. Да. Се е натам. Връх Мазалат. Връх Мазалат натам, 2197. Връх Малък Исполин натам. Панорамен кръг разположен на правенеца на Шипченска Стара планина, връх Исполин, тя беше 23 метра. Връх Тузлата, връх Струша, град Шипка, връх Шипка, връх Бузлуджа, връх Жълти бряг, връх Исполин, Габрово. С градуси дори. Да. Знаете ли, че вече изостанахме? Вижте къде са първи. Къде са хората? Ето там. Хижа Лозана, 1240 метра над морска височина. Връх Триглав, над 2276 метра. Връх Мазалат, 2197.
връх Триглав, връх Мазалат, връх Малък Исполин. Извинявайте, обаче аз си мисля, че това Село. няма може да попава. Чипка им на Ясеново, връх Тузлата, И на мен ми се вижда, че малко е 1620, тук. връх Малко е Тузлата, изместено. връх Малко и на мен ми се Оструша, вижда. връх Абсолютно Тузлата, изместено е. връх Оструша, Габово не е. град Шипка, Знам дали връх Габово е. Бузлуджа, връх Шипка. Там е Габо. Значи това е 1523 метра, той е връх 1523 метра, а? Връх Шипка 1329 Сами. метра, връх Бузлуджа 1440 Махни на камерата. метра. Връх Шипка, връх Бузлуджа, връх Жълт бряг. Ама ти как снимаш оттам? Можеш ли? Мога? Връх Тузлата, връх Оструша, връх Шипка, връх Бузлуджа, връх Жълти бряг. Връх Шипка, връх Бузлуджа, връх Жълти бряг. Връх Оструша, връх Тузлата. Пепи много си развълнуван. Връх Мазалата. Хайде да Връх тръгваме Шипка, тогава. връх Исполин. Запомни ли го? Някои неща, да. Колко е висок? Дай да те изпитам. Колко е висок Триглав? Триглав е висок 2576 метра. Браво! А колко е Мазалат? 76 метра, така ли? Точно така. А Мазалат колко е? Мазалат 2100 и колко беше? И 9, 10 и 7. 2197 метра. А колко е А пък висок? Мазалат последно 2197 метра. Да. Да. А колко е висок върх Шипка? Шипка е връх Шипка е висок 1329 метра. А връх Исполин? Изполин, върха, на който се намираме в момента, Изполин е висок 1523 метра. Така, браво на тебе. И последно връх Оструша. Връх Оструша, не съм го помнил. 14-18. 1618 метра. Да. Значи връх Триглав 2276 метра, 2276 метра, връх Мазалат 2197 метра. Точно така. Тузлата 1620, връх Оструша 1618 метра, град Шипка, връх Шипка 1329, връх Бузлуджа 1640, 1329, връх Бузлуджа 1640, връх Жълти бряг, град Шипка и Габрово, връх Тузлата, връх Оструша. Тузлата, Оструша, Шипка, Бузлуджа, връх Жълти бряг, Изполин. Пепи, достатъчно. Научи ги вече. Триглав 2276 метра, връх Мазалат 2000. Да. Първенец на Шипченска Стара планина, връх Изполин 1520 метра. Да. Точно така. Да.